Здравейте, приятели! Това е новия ми канал, т.е. първия и новия. Надявам се да ме подкрепите. Тук ще качвам гейминг видеа, така че да. Нека да реагираме първо на Poppy Playtime част 5. Така че нека да започваме да реагираме. Тук гледаме как го унищожават. Ето тия мами Long Legs. Ето го Catnap като играчка. Илой. Така, както виждаме, сме в някакъв като лабиринт. Не знам как го кажа. И мисля, че тази игра излиза другата седмица. Колко пъзели ще има. Това не знам какво е. Май тая ще ни гони. Така. Ето я Poppy и Кисими си. И тази игра казаха, че тази игра ще е най-дългата от всички, така че като почнем да я играем, ще видим. Така. Chapter 5. Нямаме търпение да я играем. Така че не пропускате видеото. На 18. Значи ще излезе другата седмица. На 18. Така че ще видим как ютуберите ще играят, за което нямам търпение. Да, сряда. Да, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в някоя игра, като играем. Така че до скоро.